Какво става, хора? Аз съм Гошков. Това е следващия епизод на... Първият епизод на WWE от втори сезон. И тук е монстър. И нещо ме бъната графиката. Сега ще пуснем на... Хард. Ето. На Хард сме, Моквай. Моквай. Да. Аз казах да. И сега ще бъдем колко чиз да бъдем. Я кажи колко чиз да бъдем. Не знам. Между другото, Гошко, я ще звънатиш, обаче ще... Докато си пусна звука, ще дам, докато си пусна звука, ли? Обаче после става ли? Те са 6. Кажи ми колко чиз да бъда. Аре, аз ще... Той заглуши тъп. Той заглуши. Аз ще бъда горбаря. Срещу... Не, срещу... Козлов. Срещу Кейн. Баря срещу Кейн. Няма да има никой в ъгъла ни. Сега ще видиш, т.е. буквално бъгната графиката. Чакайте. Чакайте. Ето, окей. И ето виждате как ми е бъгната. Не знам, що ми е така на компютъра, нали. Аре, как ми лаги. Нищо не са ми лаги. 20 фрейма, омг. Сбандика ме. Виж как се мами само. Само как се чува въжетата. Умри! Вика за горбаря. ОМГ. Чак стеле. Опа. Кажи. О! Това ще боли. Това ще боли. Умри, бе. Боя ми, бе. Право се. Право. О, манга, бе. Баса, ще ли избрах? Трябва да избера, да е. О, добре. Засилваме към въжета и оправяме... трябваше това. Къде е? Умре, бе. Моля те, ще гътни още малко. Някой написа, някой е влезнал на линия. О май гад. Между другото, вчера се изтеглих и днеска играя. Умри. Да, стара версия така. Следващия клип може да на другата. Той сега сме на 2011 май беше това. Умри, бе. Право го пребивам. Аз така го метвам само. Аре, иска да го притисна там. Ох! Ауч!
Аре, Кане. Кане, да. Кейн. О, това заболя. Две. Го, бе! Между другото, напишете в коментарите според вас кой би бащата на Кейн, на Кейн. Той е един съжди. Според мен е Кейн, защото той на люстрата там се баваше. Че там първо бяха кукли, нали, вместо тоя баща ми, забрах да се каже, но накрая вече беше истинския и беше кукла, т.е. истинския и според мен Кейн го е убил. Не знам дали сте разбрали, ама според мен Кейн го е бил. Убил. Ставай, бе! Undertaker! Добре. Ставай! Умри, бе! Знаеш, така ще стане. Винаги става така. Топ! Ама къде трябва да слеза, бе? Добре, сега. Много ли си го чуда? Абе. Не съм много студен. Умри. Да, победихме го. С Грубаря, пишете в коментарите кой ще бъде следващия матч. И да. Интересите, сняйте и чао.